Благодаря, уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Каримански. Предложението за свикване на извънредно заседание на бюджетна комисия не е на Корнелия Нинова. Това ще бъде решение или не решение на Народното събрание. И недейте да спекулирате с конгрес на БКП, защото много по-трудно е било да станеш делегат на конгрес на БКП, отколкото народен представител в което и да е вече Народно събрание. Така че на много хора вероятно им е било мечта да бъдат делегати на конгрес на БКП. Но да се върнем на темата. Господин Каримански, във вашето предложение, във вашата хронограма, която проект за хронограма за бюджетна комисия, пише на 7 септември извънредно заседание на парламента. Вие сте си говорили с госпожа Нинова или как така? На 7 септември вие сте предвидили заседание на парламента. И сега, когато парламентарната група на БСП предлага на това заседание да бъде гледан бюджета, вие казвате, ама що ще има извънредно заседание? Ами за да бъде гледан бюджета, което вие сте го предвидили във вашата хронограма. Айде да си... Еми ето, 7 септември зала. Двата малки бюджета. Да, 7 септември пише зала, бюджет ДО и бюджет НЗОК. И ние допълваме още една точка, държавен бюджет. Така. И ви питам, от 3 септември до 11 септември, 7 дни, какво ще прави бюджетна комисия с предложенията на второ гласуване? И какво прави до 3 септември? Така че, наистина да се върнем на телефонните обаждания. Дали наистина няма телефонни обаждания бюджета да бъде прият след 15 септември? Айде да видим дали има такива телефонни обаждания. Защото за другите аз ви гарантирам, че няма. И всеки един от парламентарната група може да гарантира. Но да видим дали няма такива, които искат да бавят приемането на бюджета. Господин Свиленски, времето ви. Благодаря, госпожо председател. Благодаря ви.